Okay? Let's continue our study. Нека да продължим нашето изучаване. Yesterday we studied about this first woe. Вчера разгледахме първото горко. And we saw that the Bible is proclaiming the woe against the papacy and against everybody who supports the papacy. И видяхме, че Библията произнася това горко върху папството и върху всеки, който го подкрепя. So we will see in all these three woes. Така че това се случва и в останалите горки. No, not So now we are going to see in these three words application of this fulfillment of this. И в трите горки виждаме това приложение. Yes, we will see how the woe destroys the pagan Rome. Как горките горкото унищожава езическият Рим. And how it destroys the papacy. Също и папството. So we studied yesterday the fifth trumpet, the first woe. Вчера разгледахме петата тръба. And we proved from the Bible И от Библията доказахме, that trumpet, that woe is representing Islam attack. че това горко всъщност представя ислямските атаки Over the Eastern Empire. върху източната римска империя. This is what was their purpose, to attack the Eastern Empire. Целта е да се атакува именно тази източна римска империя. But if you study carefully this woe, Но ако изучаваме по-подробно това горко, was not the purpose to destroy the Eastern Empire. целта не е просто всъщност целта не е да унищожи напълно източната империя. But the purpose was to keep the Eastern Empire under the bondage of taxes and tribute. Целта по-скоро е да се подчини тази източна римска империя под робството, така че да може да се обложи с данъци тази територия. Remember, the Bible says they will have power like a scorpions. Помните, Библията говори за това, че те ще имат сила като на скорпии. And we see the power of scorpion is to put you under the bondage of tribute, to pay И тази great сила tax. всъщност е проявена именно в това да те постави под робство, да плащаш данъци на твоите пробители. So that's what the Muslims did to the Eastern Empire. Точно това направиха и мюсюлманите с източната римска империя. Now, how this came up? Как сега това се получи? How the Islam came into a scene? Как така изведнъж ислямът се появиха на сцената? Well, the Bible says that he receives the key of the bottomless pit. Библията ни казва, че те са получили ключа на бездънната пропаст. Key means possibility, opportunity. Това е възможност. Now, when Islam has this opportunity to attack the Eastern Empire? Кога ислям имаха тази възможност да атакуват Римската империя? Well, Roman Empire has ruled the eastern side of Europe and Asia. Римската империя по принцип са владеели източната част на Европа и на Азия. Now, it came a time that Medo-Persia came up and said to the Roman Empire, to Constantinople, По едно време медоперсите идват при Рим в Константинопол and says, now you pay us a tax. и казват, сега вие на нас да ни плащате данъци. The Medo-Persia, remember this thing. Това са медоперсите, имат такова искане, претенция. Now, the guys from the Roman Empire, обаче римляните, we need to pay you the tax. как така ние ще ви плащаме на вас? Because Medo-Persia, they had a great army when they came this time. Тъй като това искане, те са го направили поради това, че медоперсите имали по това време на голяма армия. And they say, okay, we will think about that. И те казали, добре, ще си помислим за това. Because they didn't have enough power in order to attack the Medo-Persians. Тъй като римляните в момента нямали достатъчно ресурси да се изправят в война с медоперсите. So Medo-Persians, they go back. Така че, отново връщайки се медоперсите to Nineveh. Ниневия. Yes. And well, not all the army came back to Nineveh. Just some of us were
цялата армия не се е завърнала, част от нея. Now the Roman army Римската армия обаче goes to the north side отива през северната страна and they come to Nineveh from east на side. континента и излиза от изток на град Ниневия. Now the historian tells us that this trip was very deathful. Историците ни казват, че това пътуване на римската армия е било много смъртоносно. Because it was very hard trip through all this. Много трудно, много тежко пътуване е било това за армията. But they finally reached Nineveh. В крайна сметка обаче пристигнали пред Ниневия And they attack and destroy them in the Persians. и там на тяхна територия ги атакуват и побеждават медоперсите. Now they were not expecting, of course, Romans to come from the east. Причината е, че те не очаквали такава атака от страна римляните. And from the east especially. И специално от това положение от изтока. Now, the Persians, they are destroyed. По това време вече медоперсите са били унищожени. The Roman army is almost dead. Римската армия, макар и спечелила тази битка, почти е загубена и тя. Tired of this wars and Остатъка trade. от войни са уморени и от това пътуване. Now this is a time of Islam to come up. И по това време, ето тогава, всъщност, ислям се появява на So сцената. the Uriah Smith says that this fight in Nineveh was the key for Islam to come up. Така че Урия Смит казва, че този ключ всъщност е битката при Ниневия. When these two powers are weakened, Когато тези две империи са ослабени, now they come up and they attack the Eastern Roman по Empire. това време ислямът излиза на сцената и атакува източен Рим. Okay? Until now it's clear? До тук ясно ли? Now let's go and read verse 12. Сега да говорим на Откровение 9 глава и да прочетем от стих 12. Verse 12. One woe is past, and behold, there come two woes more hereafter. Едното горко мина, ето още две горки идат подир това. Now, this is very important. Това е важно да разберем. Now, when this detail is very important because the Bible says when this woe is finished, the other one is just following. Важното е да разберем следното. Когато Библията говори, че едното горко тъкмо преминава, другите вече започват. Now, the first woe. Първото горко. Now, the first woe finishes in 1446. Първото горко завършва в 1449 година. 27th of July. На 27 юли 1449 година завършва първото горко. It is finished this 150 years of bondage. Тогава приключва 150 години на робство на Римската империя под исляма. Now that means Това означава, че that the second woe is beginning in this day. Второто горко трябва да започне от тази дата. Because the Bible says as soon as the woe finished, the one is following it, just going Да up. казва, като свърши първото горко, следващите са продължение, веднага след това започват. You know, remember the trumpets. Помните за тръбите? Some of the trumpets, they not finish one and then the other one just following up. There are sometimes gaps. Понякога между две тръби има времево пространство. You understand? But here the Bible says as soon as this will finish, the one is following. Но The next one is за following. тези горки, когато завършва едното, следващото веднага започва. You understand? Разбирате ли? So when the first war finished in 1449, Така че първото горко завършва през 1449 година. so the next war begins this time. Ето от тази дата ще започва второто горко. Let's go to the Bible and see who is this war. Хайде да видим в Библията кой е това горко. Let's read verse 13 and we're going to read till verse 21. Откровение 9. В коя година завършва Кое? първото горко? Ето, 1449. 27 юли 1449. Юли. 49. Юли. Да, юли
27 юли 1449. Yes. Откровение 9 от 13 до 21 стихове. Yes, read please. И като затръби шестият ангел, чух един глас от роговете на златният олтар, който беше пред Бог, че някой казваше на шестият ангел, по когото беше тръбата: развържи четирите ангела, които са вързани при голямата река Ефрат. И развързаха се четирите ангела, които бяха приготвени за този час и ден и месец и година, за да убият третата част от човеците. И числото на воюващите конници беше 200 милиона. И аз чух числото им. И конете във видението и ядещите на тях ми се видяха такива. Те носиха като огнени, яцинтови и жупелни нагръдници, и главите на конете бяха като глави на лъвове, и от устата им излизаше огън, дим и жупел. От тия три язви, от огъня, от дима и от жупела, що излизаха от устата им, биде избита третата част от човеците. Защото силата на конете бе в устата им и в опашките им. Понеже опашките им приличаха на змии и имаха глави и с тях повреждаха, а останалите човеци, които не бяха избити от тия язви, не се покаяха от делата на ръцете си, за да се не кланят вече на бесовете и на златните, сребърните, медните, камените и камените идоли, които не могат нито да виждат, нито да чуват, нито да ходят. Също не се покаяха нито от убийствата си, нито от чародеянията си, нито от боледуванията си, нито от кражбите си. Okay. Well, now this is not the whole wall, Това всъщност не включва цялото горко. because this wall takes the space-time of 3 chapters. Защото това горко включва време, което е описано в 3 глави. Now, this is the beginning of the wall. От тук, от 9 глава, тези стихове започва горкото. And chapter 11, verse 14. 11 глава на Откровение, стих 14, там Verse 14. ще прочетем този стих 11-14 на Откровение. Второто горко премина и ето иде скоро третото горко. Now, you see here, we started with chapter 9 with the wall, Видяхме, започвайки това горко с 9 глава, and it's finished in chapter 11, verse а 14. приключва в Откровение 11-14. So it takes several chapters inside of this wall. Така че има няколко глави, които описват това горко. Now, the thing I wanted to tell you is that if we started chapter 9, just one wall having several chapters and we didn't have enough time, Видяхме, че вчера изучавахме само едно горко, описано в част от една глава и нямахме време дори за това we will go to every detail. да проследим всеки детайл. Now we are not going to go to every detail written in the second wall because it's a very long period. Това горко обхваща един много голям период и няма как да обхванем всичко. And gives us many details here in chapter 9, 10 and 11. Освен това, в тези глави от 9 до 11 са описани много детайли. But I'm going to give you just some glimpse that we understand who is this wall. Но ние просто ще обясним главните точки, които да ни водят в нашето тълкуване на пророчеството. Now, verse 13, the Bible says, Стих 13 when Библията the ни sixth казва: angel sounded, I heard the voice out of the horns of the altar. като затръби шестият ангел, чух глас от олтара, So we see again here that this, от роговите на златния олтар. so we see that this wall is still in the time of when Jesus is in the holy place. Така че виждаме, това горко или тази тръба е още по времето, когато Исус е бил в светая. Yes. And the Bible says there came the voice. И Библията казва, дошъл е един глас. Now, who is this voice? На кого е този глас? Well, logically, it's the one who stays there around this. Логиката ни казва, че това би трябвало да е на човекът, който е вътре в това светилище, And stays around this altar. който се намира около този златен олтар. Who is sitting next to the altar? Кой стои там, близко до олтара? Chapter 8. 8 глава, Do you помните? remember? Who stays? Кой стои до олтара? В светая. The angel having
the angel who is having ангел, който държи an incense and interceding between God and man. градилницата и ходатайства посредничи между Бог и между Jesus, yes. хората. Да, това е Исус всъщност. So this is the voice of Jesus telling something here. Така че този глас,